излезам пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пер, аз ходи си у вас. И здравейте всички олигофрени от сектор Кет. Тук преподаваме на живо от зоологическа градина. Зоологическа градина П. Вие ебавате ли се с мене П? Зоологическа градина Перник, Пазар, Пазарджик, добре, зоологическата градина от Пазарджик, преподаваме на живо от нея. Ще влезнем да се разгледам, опа! Едно билетче, ако може, за сектор Б, защото сектор Г е много препълнено с лайна. Ама ще трябва да проверите първо таксата, защото малко сме тук закъсали за зоопарка и ще трябва да платите няколко тайлиевчета. Тука, добре. Ако може в натура, ама... Ще платиме както трябва. 1 лев, 4 лева за всичко и живяваме с касиерката. Айде след това видео се разберем, вземете билета. За приятно прекарване. Мерси, дами и господа, добре ушли в зоологическата градина. Ох, какво е захарвяло котото? Какво? Изчезна касиерката, дами и господа, имам чувство, че са изнасилили педофили. Опа. Извинете, тук ме викнаха в коментаторската кабинка. Това е като гледам, кравата няма де. Защо се казва няма де? Защо се казваш няма де, бе? Тапа гаден, долнопробен. Имаш гъбка на допарата. Това, някакви звуци от лъвската, котешката там клетка, после ще видим. Тук има и паяци, тек ще ги видим. После някакви избегали котки. Тихо е! Ето, дами и господа, това са рибите. Имам чувството, че няма риби вътре. Сега ще проверим качеството на водата, дали пехато е перфектно. Пехато на водата, според мен е точно 7, което значи, че не е нито основа, нито кеселина, дами и господа. Ето, риби пише тука. Мяу! Някакви избегали котки, мялкат. Байци, байката. Байци майката, седят от торча и ми пречат като педераси. Пъяк спайдер, има спайдер в този мен. Имам чувство, че тази котка ще еба майката. Пъяк спайдер. Лобове и котки, нямаме пари да ги сложим в отделни клетки. Нямате пари, защото сте болнаци всичките едни. Пиле. Може би имало пиле, обаче като гледам лъвовете и котките са го изяли през решетката. Овце, шип! Браво, овце има в зоологическата градина. Тези котки не мъкват, имам чувството, че аз съм Петър Василев. Кучета, догис, докс. Извинете, уривам се и бъркам думите, свиде, пикс. Те са като овце, за като сектор Г е препълнен, дами и господа. Има някакъв друг клиент, това че няма му дам да влизаш, педерас гаден, да умреш кофите, да но може да ми го полижеш в коментаторската кабинка. Има някаква табелка, не я прочетах. Гостче, но тук никой не остави остатъци, ядат се и бокуците. Витавайте ги на уния там, дето не пъкват. Ще ви открадна всичко в мизерното. Та котка не мъква, ще взема да й покажа как го прави Петър Василев. Тиренце, дами и господа. Тиренце Петела. Ето така го прави Петър Василев. Тиренце Петела. Ето така. Искам да ми го полапате, гадни копелета. Пак ли остана жива тази шибана котка? Тези шибани котки, умрете всичките сте едни гадни бунаци. Ери, педераси. Аре, вече да взривяваме всичко, дами и господа. Да го духате всички, айде чао.